Hai. Аре бе, аре бе, аре бе, влез ти фристам. Диджей, гледай, пеше, влез до него, чинията. Дай усилия, луд. Дай жега, ти ко правиш? Дай жега. Дай дигай малко от бирата, бе, ракията. Абе, вземи, вземи. Абе, вземи чашата, бе. Еми, нали си диджей, трябва и да пиеш, бе. Чакай, някой. Пешия, вкарай чупка, пешия, дай, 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 лут, дай, дай. Аре, не нормален, давай чупка. Дай, дай, дай. Дай, пешия, ти си, дай, дай малко чупка, дай. Това си отбите вяка, на всяка добрите, дай сега по едно студено пиво. Дай по-живо, дай по-живо, мак, набира, мак, мак, набира, мак, набира, мак. Аре бе, набира. Дай, студена бира, дай, студена бира. Ти бе набира, бе, лоб. Няма бира, няма бира, сърцето разбира. Чакай. Ко стана, бе, диджей? Батерата се спи. Кой ти? Ко батера? Костава, Чучупеля! Чучупеля! Айде! Дом, пиедия! Аре бе, диджей, кой стана? Има бом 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 бом. Има бом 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 бом. Чакам
кабанаше в шоната. Не, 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 Катри, беше време да ми станеше. Не, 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 жена ти остава, мене ще не пане. Ти вече си, ти вече си, ти вече си. Кулата, айчи, има тъпа, има хаш, има бом-бом-бом-бом. И аз ти звърна най-якия купон. Има тъпа, има хаш, има бом-бом-бом-бом. Е, бом-бом. Знам как това да направя паре. Каталон, който няма каталон. Покрай традиции нагоре, че ми се заобадя. Разплащат по 5 лева на метър. Аз ти давам каталон. Не да? Има хаш, има бом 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 бом. Каталон, който няма каталон. Ако не запомня. Един кабел, един кабел, супер кабел. Това е начало. Сме готови. Само ще си дай пари.